Здравейте отново с поредното видео как точно се променя енергийното поле по време на сеанс. Готови ли сме за това? Когато човек е в дисбаланс, енергийното поле е неравномерно, дупчесто на места, с зони на застой и зони на свръхнапрежение. По време на сеанс първото, което се случва, не е зареждане, а разпределяне. Енергията започва да тече там, където е била блокирана. Да се оттича от зони с хронично напрежение и да пълни места, които дълго са били пренебрегвани. Често в практиката това се вижда като спадащо напрежение около главата, отпускане на гръдния кош, слизане на енергията надолу към таза и краката. И затова там най-често се усеща дори болка. В коленете, например. Тялото влиза в режим на саморегулация. Какво усещат хората реално по време на сеанс? Усещанията са изненадващо телесни, не магични или абстрактни. Най-често хората описват, както вече споменах в по-предното или първото видео, топлина или вълни, студени точки, които после изчезват, мравучкане, пулсиране, тежест или внезапно отпускане, спонтанно дълбоко дишане. И тук е много важно да кажем, липсата на усещания не значи, че няма ефект. Имала съм случаи, в които човек не усеща нищо, а след сеанс казва: болката изчезна, сънят се нормализира, психичното напрежение пада и обратното, силни усещания не значат по-голям ефект. Защото при едни ефектът е моментален, а при други е процес. Това е най-неразбрания въпрос. Първи фактор. Става дума за давност. Колкото по-дълго е състоянието, толкова повече адаптации има тялото. При остри състояния често виждаме бързо отпускане, мигновено облегчение, болката утихва и си отива. При хроничните заболявания обаче е по-сложно. Тялото първо разучава новото състояние, после започва постепенна промяна. При хроничните състояния не става от днес за утре. Хората очакват мигновено подобряване и изцеление. Ние не обещаваме това. Това не зависи от нас, а напротив, зависи от вас самите, от вашето тяло. И тук идваме към втория фактор. Нервната система играе ключова роля. Ако човек е постоянно в контрол, страх, свръхум, т.е. постоянно в главата му се върти нещо, тялото не пуска лесно. Енергия има, но няма разрешение за промяна. Трети фактор. Готовността е неосъзната, но реална. Някои хора идват вече уморени да носят болестта си. Решени са на всичко. Осъзнати са. И тогава ефектът е бърз. Други идват с нагласа да видим дали ще стане. Тялото усеща това. При такава нагласа тялото се защитава, вместо да се отпусне. Тялото усеща това като напрежение и контрол, а не като готовност. Най-важното, което хората трябва да знаят, е, че енергийният сеанс не поправя човека. Той сваля защитите, намира къде е дисбаланса, дава ресурс за промяна, но живота след сеанса определя резултат. Средата, изборите, границата, отношението към тялото. Затова еднократният ефект, в случая енергийния сеанс, и дълбоката трансформация
са две абсолютно различни неща. Енергийните сеанси не правят чудеса вместо нас самите. Те помагат на тялото да си върне баланса. Понякога веднага, понякога постепенно, но с изискването за осъзнаване и работа с самите нас. Когато слушаме сигналите си, промяната става истинска и тялото по-лесно намира пътя обратно към баланса. Следващия път ще поговорим за това каква е ролята на биоенерготерапевта. Той магиосник ли е? Защо да му се доверим? Кой може да е биоенерготерапевт? Въпроси, които вероятно ви вълнуват. Благодаря!